А тези, които говорят отзад? Моля за тишина и уважение. По-силно, Миро. Първият звук, който чух, беше от викове и смях на много деца. Те играеха на глобарни игрища. Наведнъж се чу звън на звънец и ган. Всички деца влязоха в училището. Мамо заспа, защото разбрах, че няма да се случи нищо интересно. После, когато се събудих, надникнах през прозореца, за да видя какво правят в стаята. Там една госпожа обяснява цивилизацията, математика на дъската, а децата в стаята писаха своите писатели. Много ми бяха интересни нещата, които учиха. След известно време сълнеца вкарваха децата на децата на двора. Така, можем ли да продължам, Миро? Нямате нищо против деца, нали? Виждам, че той толкова увлекателно чете, но по-тихо и вие май не проявявате нужното уважение, а аз продължавам нататък. Този път реших да отида и аз при тях. Мислех си, че може да ме нахранят. Децата ме посрещнаха с много радост, защото аз бях първото лястове ликвиче, което виждаха тази пролет. Дадоха ми храна и вода и даже се поиграха с мене. Това бяха моите първи приятели. После аз се прибрах в гнездото, а децата пак започнаха с уроците, но този път продължиха с часовете по български език, история, география и много други. Учиха дори и музика и децата пееха песни, но не като нас, птиците, а по-различни. Така преминаха още няколко часа и най-накрая всички деца се тръгнаха. Но на другия ден, още като изгря слънцето, се върнаха и започнаха да учат. Така минаваха дни, седмици, свърши учебната година и ми се стори, че моите приятели сякаш изчезнаха. През лятото останах самичко в училищния двор. Беше ми тъжно и самотно. Училището мълчаливо и притихнало. След 3 месеца една сутрин чух повече от всякога да се вика от радост. Училищният двор се изпълни с смях и веселие. Видях приятелите си, но по-големи отпреди. Толкова бях радостно, но и тъжно, защото трябваше да отлитам на юг към топлите страни. Поех на път и цяла зима си представях моите приятели, учениците от 11-то училище, които учат все повече неща. Но дойде щастливия ден. Напролет се завърнах в моето училище. Видях децата по-големи, по-умни, а училището същото, приветливо, изправено, гордо, събрало в себе си радостта на толкова много деца. И нали, аз се излюбих тук, казва малкото лястовиче, под училищния прозорец, като слушах внимателно учителите, аз се научих дори да чета. И с радост ще ви кажа, че моят дом, моето училище се казва Константин. А сега две поетеси. Сияна и Катя. Заповядай, Сияна. Училище мое, най-хубаво си ти, пълно с загадки и с много весели игри. Зърналите сутрин ставам радостно дете и лицето ми изгрява като слънце на небе. Всеки ден прекрасен, мисля аз за теб, колко си красиво и колко обичливо. Дори да поразна, ще те помня вечно. Но сега забавление ти пожелавам и ти обещавам, че най-голямото ми приключение ще бъде моето учение и с приятели добри и с красиви госпожи. Ще написаното от братето. Ваньо, Катя ти си. Училище мое най-любимо, ти за мен си най-красиво. Искам винаги да съм с теб и с науката да крача все напред. Нашата красива реч води ме до пътища далеч. Твоята бащина ръка става звъзната мечта. Поздрав към нашите скъпи гости от бронзовият медалист от 17-то национално 17-тият национален детски фолклорен конкурс
Орфеево изворче, град Стара Загора. Действо Димитър Карагимия. Спокойно. Клас може и да твори с думите от български език, да чуем какво момичетата не само са написали и момчетата, но са научили и на изуст и са готови с много голяма емоция да го споделят с вас. Трети клас, заповядайте. За страчетата, момичетата. Толкова много участие имат в този наш конкурс. Вие сте? Всеки ден отивам в клас и внимавам аз в час. Слушам уроците за клас, попивам новото за в час и повтарям го на глас. След обед пълко у дома, редя новите слова, пея, смятам и чета, забавлявам се с игра. Училище е мое любимо, под крилото си ме приучило, за да уча, за да знам, да порасна аз голям. И в класните стаи всеки ден си аз мечтая, до насета да се наиграя, света широк да опозная. Училище при мама сме с приятели добри, весели забавни дни, отличащи игри. Смели мечти, безброй добрини, учиш ме да избягвам злини, подготвяш ме за бъднини. Ученици на трети клас и е весело при нас. Смях, шегички и закачки, честичко и без пирачки. Любознателни и мили, штори, халави и гриби. Сюрпризирахме в първи клас, учихме уроците за в час. Танцувахме във всеки клас, забавлявахме се до запас. Третокласници засмени, задружни и сплотени. От игрите запленени, все така сме окрилени. Благодарим ви, дечица от трети В клас. Сега отново ще имаме възможност да наблюдаваме втора презентация от учениците от трети Г клас. Детенството, което я е подготвило, се налага да отсъства днес, за това госпожа Харискова ще го представлява. Да видим какво е създала Евита от трети Г.
училище е средно училище Константин Константинов и се намира в град Сливен. То е основано през 1983 година. Тогава училището наброява 1583 ученици. Учителите са много добри и успяват да привлекат нашето внимание. С тях, освен учение, има и много забавление. В училището има танцов състав Аглика. Това привлича деца от целия град да учат в него. Учениците в състава танцуват български народни танци от всички краища на страната. Освен танци, в училището има и много други творчески занимания, като например изобразително изкуство, училищен хор, занимания по различни езици, спортове и други. Радвам се, че уча в това училище. Посещавам го с удоволствие и се надявам всички деца да се чувстват като мен. Много интересна беше презентацията и точно по темата училище мое, тази тема продължава с написаното от третокласниците от Г клас. Заповядайте, деца! И така, ако обичате, да чуем екипа от третига класи. Училище мое любимо, за теб аз пиша сега, да може да учител като брат и за всички усмихнати деца. Всяка сутрин ставам рано и приготвям се за час. Грабвам чантата и тръгвам, готова съм за училищния час. Учам за реки и планини, смятам задачи, чертаем дни. Пишем съчинение, играем игри. Нашето училище дарява ни с мечти. Училище мое, училище злато. Ти всички ни учиш да бъдем прилежни, да бъдем отговорни и добри, да сбъдваме своите мечти. Да ти чуят Ясен и неговия приятел там отзад. Моето училище, тук под сините камъни, градът на стоте войводи Сливен, се намира моето училище. Средно училище с Константин Константин. Вече повече от 30 години то посреща на спълнопани първокласници и изпраща отлично подготвени зрелости. Аз прекрачих прага му преди 3 години. Слепет и вълнение. Бях много щастлива, че ще уча в най-голямото училище в нашия град. Запознах се с моите съученици и най-прекрасната госпожа Алиска. Обичам те училище любимо. Тук намерих добри приятели и грижовни учители. Получих знания и съвети, които ще ми помогнат през целият ми живот. Ще запазя спомена от годините прекарани с теб. Колко хубави думички употребила Маги. Обичам, уча, приятели. Да чуем сега и Иринчево. Училище мое, сутрин ставам рано, бързо да обичам, граница да взимам и към училище потичам. Всеки са на двора, те се да с мен, щом слънеца бие, почваме урока. Час седиме тихо, слушаме за клас, пишеме фотографии и четем за танки. Са игри и песни, всеки ден минава, всеки ден е празник, щом ни забавлява. Браво! И сега мъжкото присъствие. Ти си. Училище мое. Училището е чудесно, но никак не е лесно. Учим се да пишем и четем, сред подсъзнание растем. По стаите крутуваме, в басейна сме опуваме, в салона ни спортуваме, а на двора се отдуваме. Излезем ли на двора, започваме попълна. Игри, закачки, песни и всички задачи са ни местни.
Госпожата не се кара, но това не забавлява. Идея си на воля и просто не се бои. Слушайте, че е интересно. Учителите